От света рязък обрат във френската политика. Президентът Оланд се отказа от промяната на конституцията за отнемане на гражданството на обвиняеми в тероризъм. Това стана след като двете камери на парламента не успяха да постигнат компромис по реформата. Причината – такава промяна ще засегне само хора с двойно гражданство. Тя няма как да се отнася за онези, които са само френски граждани, защото според международното право няма как човек да бъде лишен от единственото си гражданство. Предложението за промяна в Конституцията беше направено след атентатите в Париж през ноември, отнели живота на 130 души. Констатирам, че част от опозицията е против всяка конституционна поправка, която се отнася за извънредното положение, въведено след атентатите. Осъждам това тяхно поведение. Решихме да сложим край на дебата за промяна в Конституцията.